И какво става, хора, днеска с TV Gaming? Днеска ще играем една игра, казва се My Knife Farm. Не знам, но тук що получих 4 спина. Имам 10 така пари. Добре. Получих някакъв... Получих 2 X лък. О, добре, нови честове имам някакви. О, легендари. О, Окей, о, имам... епик. О! Да, само... Трябва да чакам. Само защото аз взех този X лък. Добре. Между другото, някъде фризех е това тук. Не знам да какво говориш. 20 на секунда! W! Добре, това е трябваше. Добре. Spawn Another Knife. Знам. Играл съм тия игри. Да. Между другото, от някъде съм взел... От някъде имам сайф, който нали рибата. Какво имаш? Скайф. Сайф. О! Secret Golden Chest! Къде е я? Къде, как, защо? Ама аз не мога да го знам, защото струва 22 милиона. Ти къде си? На едно място. Трябва да намеря. Къде си? Rainbow Case! Да, бе. Да. Бат, аз Къде ти е съм бейза, бе, маняк? маняк. Бейса ми е където ми е бейза. Не е логично. Абе, в един сервер ли сме? Не. Май не сме в един сервер. Чакай да джойн. Брат, дай джойн. Ето. Така, ела в моя бейс. Ела да ми виж бейза. Чая малко. Мисля, аз си имам О! сайф. OG chest! Не мога го взема! Не Аз си трябва. имам сайф, който прави 1 милион и нещо. Как? Имам някакви 2 честа, които не знам какво се... Къде бе? Къде ти е база? Как имаш 1 милиона на секунда? Окей, W, не знам какво се случва. Как имаш 1 милиона на секунда? Нещо си направил. Не, Как го взе? не знам. От спина ли? Чакай. Не от спина, май се взима Butterfly найфа. Чакай, аз ще съм добър, ела ти дам нещо. Къде го взе това, бе? Паднало ми се. Гифт. Ами, Данке, ама откъде го взе това? Как ти се падна? Не знам. Просто беше... Сигурно си играта игра без къщи и ти е дал някой нещо. Ми бяха влязли един път. Ей, я! Аз сега забелязах, че те направи това. Добре, 94к. Я да видим сега. Добре, нека да си апгрейднем конвейера. Брат, имаш head start. О, epic chest. That's stupid, bro. Не ми дава страш честове. Ти имаш head start. Това е много цайпо. Сега тая, ще се... No way! Ванка, ела. Къде си? Ванка няма повярваш, брат. Къде си? Тук скачам. Видях те. Брат, И път се падна. мисъл! Какво? Не мога да го взема! Нищо не виждам. Vest Limited Blood Relic Case. Аз не мога ги взема те. Тук имам някакъв Timeless Charmus Case, дето струва 3,6 билиона. Добре, нека да сложим и тия неща. Добре, имаме бая парички. Нека да си купим неща. Я. Аз не знам. Но нека... Да нещо добро? Нещо добро ми дай? О! Аз имам... О, бе. Не. 1,5 трилиона Golden Fruit Case. О, Брат, 1,5 трилиона, нали се базикаш, мен? не, това не прави толкова. Това просто толкова струва. Да, знам. Ама аз не мога да... Dragon Case, ти се базикаш, нали? О, това е Rainbow Elite Case. О май гад. Манка. Това изглежда, виж колко добро изглежда това. А ти не можеш да видиш. Брат, Знам.
Взех го. Колко време отнема? Мисля, направя нещо... Колко време отнема? 3 минути. Добре, добре. На този, който ме продаваш неща е Декстър. Май. О, брат, Exclusive Space Case. Найс. Legendary Dragon Case. Окей. Хора, за сега ванката води. Но с този елит кейс, който имаме, според мен ще се върнем в играта. Елит кейс е... Може би много... Не знам, всъщност мога ти кажа дали какво е. Сега ще ти кажа. Нека бе. А той има ли индекс за кейсовете? Да, има. Елит. Ама той е моето Rainbow също. Rainbow Elite Case. Елит е по-слабо от Legendary, от Mythic. Това много. Бата, най-доброто нещо е Arsenal. От Secret, от Limited, от Exclusive, от Diamond, Още от един Gold, Elite от Soul, Case. от Fruit, от Ninja, от Hospital, Добре, от Shadow, чил. Колко ререта има в тази игра, бе? Тая игра? Окей, още една минута и 30 секунди. Колко пари има? Тук няма апгрейдове. Мога да опна Secret. Мама мия! Level up that boy. Level up this bad boy. Да, няма никакви апгрейдове, освен конвейера. Level up this bad boy. Level up this bad boy. Дай ми нещо добро. Давай. Какво? Имам найф, който прави 5 милиона 17 972 секунди. Добре, как? Падна ми се от Secret Crate, който взех безплатно. Къде го взе безплатно? В... Какво беше? Как се казваше? Спина? Не в спина. Между другото мога да вземеш free mythic кейс. Конвейера? Аз в спина дори нямам спинове. Дава ти безплатно спинове 4. Не, така А ли? това от там, където взимаш всичките кейсове ли? Къде? Абе Да. там... Да. Бе, как се Ето. плати? Елит кейс 400. Мисъл, брат. Dragon кейс 3,2 кас. Мисъл, брат. Internal case. Това ще го пазя. Имам 2 милиона. Ей. Аз имам 83. Secret Case Blood. Добре, брат. Това не е честно. Diamond Sword! Това не е честно. It's not fair. It's just not fair. It's not fair. Бате, Diamond Sword, ти се бъжикаш с мен. Колко? 4 милиона и нещо. No, брат. И аз искам да видя другите бейза. Аз куитвам, брат. Бате! Ти като получи в началото това, то просто... Братле! Поне 15 км. Братле, искам го! И ще не помолиш някой ти гифне, примерно. Защото няма добри хора, брат. Shadow... Мале, какви бази има. Holy Брат, не мога да си... Не можеш да си? Не мога да натисна Хикс на индекса. Да, брат, аз куитвам, ти печелиш. Защо квитваш? Защото, брат, ти получи в началото... Така си го играл преди и ти даде... Такова. 1 милион на секунда. Зато и квитвам. GG, хора. Not fair, аре. Хубав ден. Ня.